Ти натаме залата по кикбокс, по пистата. Тук насреща е комплекс Спартак, толкова штанги, карате. Това е горе залата, полека атлетика и акробатика. Сега отивам към фотото по стъпалата, което има още два-три пътя. Това е Плевенът. Днес има хубави облачета. Чаках днеска агент от охраната от бижу. Той от Гърчин да дойде да тренираме, да играем спаринг в залата, ама нямаше. Та, 6 часа ще ходим в Кайлъка в крепостта да играем кендо с специалната американска екипировка. Всеки ден по тези улици. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Тя чуя много са грозни, но са малко подобни. Тук е къщата на Явро, беше баща му. Сега вече само на брат ми. Това парачи. Трябва да го направя на каската, да може да снимаме видеоклипчета. А не, аз съм бутон с някаква камера, да е той. Той това е слева. И плеера записва на формат. На ACF формат, грешка. А в момента този запис на видно е компресиран. Трябва да се направим някаква стойка за апарата. Може би ще бъде на челото от каската.